Ако имате отпадъчни материали и искате реално решение за тяхното рециклиране, трябва ви индустриалният двувалов шредер V180 SEN. Машина, създадена да работи и не да почива. Дроби пластмаса, 5 бутилки, гума, кабели, дърво, картон, отпадъци от 3D принтери и дори малки алуминиеви и медни детайли. С 21 броя усилени ножа, ниски обороти и мощен редуктор, получавате стабилно, контролирано и ефективно раздробяване. Производителност до 200 кг на час и компактен индустриален размер. Подходящ за рециклиране, подготовка на материал и намаляване на обема на отпадъка. Получавате 12 месеца гаранция и осигурен сервиз след това. По-малко отпадък, повече стойност, по-бърза възвръщаемост. V180 SEN – машината, която работи за вас.